Здравейте, скъпи ми приятели! Отново е събота, отново ще има видео и както виждате, тук се намираме в една Windows среда. Той за това така се нарича и днешното видео. Размисли за PC-тата и размисли за Windows. Повечето от вас, които следят канала, знаят, че аз напоследък посветих доста видеа, които са свързани с Mac, с екосистемата на Mac като цяло и различни машинки, които работят с iOS или с macOS. Днес обаче, тъй като признавам не бях включвал отдавна PC-то си, реших да го апдейтна, да го поправя, тъй като последните месеци работя главно на Mac Mini-то си, което вече за тези от вас, които са гледали предишните видеа, е с M2 процесор. От 2 часа си разцъквам отново PC-то и трябва да ви кажа, че не непременно, въпреки възможностите, които Mac стават все по-голями има, не непременно Mac е по-доброто решение в много от случаите. Сега ще се обоснова защо, въпреки че аз съм вече така доста активен Mac потребител. Ще се опитам в това видео да създам на тези от вас, които нямат тази обич и носталгия към Windows, това усещане на една привързаност и на една потребност от Windows. Защо смятам, че Windows все още е по-добрата система, а това да се ползва PC е по-добрия вариант. Сега ще се опитам да обясня в днешното видео. Ще започна с това, плюсовете и минусите, разбира се, че знаете, Windows прави доста по-чести апдейти, които са от Mac-овските. Това може да бъде доста изнервящо. Но това, което всъщност този Windows направи, е преди малко да се апдейтне до една от последните версии на Windows 11 версия 23H2. За тези от вас, които не знаят, при излизането сега на версията 24, доста от старите компютри наистина много лошо ще се стъкат нещата за там, защото и без това сега имаме трудности от към гледна точка на TPM проверка, TPM модула, от към гледна точка на BIOS, на съвместимости, така че по-старите компютри още по-сложно ще им стане. Това е един голям минус. Но пък от друга гледна точка, знаем си, добрия стар Windows може да бъде изтеглен от всякъде, и на практика да се лицензира и да работи като лицензиран от всякъде, така че това никога няма да се промени. Това, което ще кажа е, че с всяка следваща версия, според мен, Windows става доста по-персонализиран и по-лесен за управление. Влизаме в менюто System, виждате, имаме доста структурирано опциите за дисплей, за звук, за storage, за sharing, за всичко. Когато си влезем в дисплей, сега в случая аз тук имам 3 монитора, сетъп с 3 монитора, 49-инчов, един тъчскрин и един вертикален 27-инчов. Имаме много лесна възможност, чрез която да ги подреждаме, да ги преаранжираме и да ги използваме по различен начин. Разбира се, имаме опциите за HDR, за нощно осветление, това, което го имаше в старите Windows за промяна на резолюцията. Разбира се, можем да добавяме и бежични дисплеи. Bluetooth и други устройства никога не е било по-лесно. Имаме възможност през това меню да намираме все по-лесно устройства, wireless дисплей, OrDock и всякакви други такива устройства, което като допълнение в Windows става все по-добро и по-добро. Този компютър, за който ще говорим след малко, тъй като използването на Windows е един баланс между това какъв е хардуер и софтуера. Има възможности и за Bluetooth, и за Wi-Fi, а той така и е вързан, така че това дава много възможности, които вече Windows 11 има. Разбира се, можем да направим пълна интеграция с телефони под Android, с PhoneLink, работи наистина вече перфектно. Разбира се, всичко без Apple-ски устройства. Интеграцията е почти толкова добра, колкото в Apple-ската екосистема на устройствата като различни телефончета под Apple, от iOS към OS, macOS и така нататък. Тук имаме същото нещичко. Имаме много лесни възможности за настройки на Wi-Fi, на Ethernet, ако имате LAN карта, VPN и всичко това вече е добавено с всяка една версия, включително и режима за полет, проксите и така нататък. Това се разширява за всяка следваща версия на Windows. Персонализациите стават все
по-интуитивни и повече като възможности. Разбира се, си имаме смяната на бекграунда, на color, на тема. Можем да добавяме различни фонтове, да персонализираме таскбара, т.е. тази иконка да бъде отляво, отдясно в средата, както го искате. Инсталацията и премахването на приложения, това също доста се прецизира. Знаете, това го има от XP, но сега графичната среда и начина, по който може да махнете приложение, става още по-лесен. Имате възможности за добавяне, за премахване на акаунти отново по този лесен начин. Имаме пълна интеграция с продуктите, които Microsoft предлага. Визирам OneDrive и за тези от вас, които решат, разбира се, да си закупят пакета на Microsoft. 365 имаме естествено добрата стара смяна на дата час, език, имаме гейминг, имаме accessibility, които са също доста по-подредени. Имаме privacy security, които стават с доста повече опции, включително и опции, които са свързани с настройка на text-to-speech, online speech recognition, даване на доста по-пълен diagnostics and feedback и всичко това, което го имаме всъщност и в macOS по същият графичен начин. Разбира се, интеграцията ви с OneDrive и с продуктите на Microsoft, аналогично на Apple ID-то, вече ви дават и същите възможности, каквито има и в Mac, по отношение на това да си достъпвате клауда, да си достъпвате OneDrive в случая, там да си държите файловете, това да се интегрира с Teams, да се интегрира с Outlook и всички продукти, които са под Microsoft, имаме тази пълна интеграция. Не, че го хваля, но Windows винаги е дал по-голяма възможност за пипане на опциите и нагласяване на най-различни настройчици, които имаме, включително така наречения Task Manager. Знаете, като натиснете Out Control Delete, какво се получава, включително различните видове шрифтове, различните видове фонтове и всичко това, което правят Windows толкова възможен за персонализиране. Можем да пипнем всеки един цвят, всеки един бекграунд. Това обаче, говорейки си така в това видео импровизирано за размисли, всичко опира единствено и само до връзката, до сложната дума ще използвам корелация, която имаме с хардуера, който имаме в нашото PC. Това как ще ни изглежда кутията, скъпи ми приятели, никога не е било от значение, но това, което Windows изисква, е все по-трудоемко като изисквания, но за разлика от Apple, пак ще кажа, че колкото и да струва скъпо едно PC, ако искаме да имаме върхови характеристики, общо взето с малко повече търсене, това няма да превишиш сумата на един среден по характеристики Mac. Говоря за Mac, който е дали е стационарен или лаптоп, говоря за 16 гигабайта от порядка на 512 гигабайта хард диск, с не кой знае колко особена видеокарта, знаете, там цените минават 2500-3000 лева. Ами, скъпи ми приятели, при едно PC дайте да си кажем истината. И в ден днешен, ето гледаме тези спецификации. Тук имам AMD Ryzen 7 3700 процесор. Това е един от най-добрите процесори за мен в момента. 64 гигабайта RAM, тъй като това дава пълна възможност за работа с програми като Photoshop, InDesign, Filmora, Adobe Premiere и всякакъв такъв тип софтуер, който използвам. Имаме, разбира се, 64-битова операционна система. Имаме и тъчскрин, който може да поддържа 10 точки. Тоест всичко това върви с 1 терабайтов хард диск HDD плюс SSD за операционната система 512 гигабайта. И цялото това нещо, трябва да ви кажа, е около 3000 лева, малко под 3000 лева, а пък спецификациите наистина са добри за PC. Тоест при тази характеристика няма нещо, което да не тръгне. Няма нещо, което да не върви гладко, да не върви бързо. Сега, видеокартата, пропуснах да кажа, също е доста добра. Значи в случая видеокартата, която аз използвам, е NVIDIA. Виждате, имам 3 монитора. Не е отново най-скъпата карта, NVIDIA GeForce RTX 3070.
Но заедно с тези спецификации, които ви показах, според мен това дава перфектната възможност на баланс между софтуер и хардуер, за това да върви на практика всяко едно приложение и всяка една програма или игра, която искате да ви върви. Разбира се, имаме, зависи тук и резолюцията на монитора, но поддържаме до 5 монитора хора в тази карта. Имам 5 порта. За разлика от Mac Mini, да, последното M4 вече може да поддържа от 3 монитора, при PC-тата отдавна нямаме това ограничение. Имаме възможности за DisplayPort, за HDMI, дори за DVI, като портове при някои от тези видеокарти. И искам да ви кажа, че това е изключително удобно и все още доста напред по отношение на маковете като конфигурация и възможности и начини да се балансират нещата. Сега, защо тези монитори са 60 Hz? Защото не съм ги вързал към дисплей портове, към HDMI и затова ги спъвам мъничко другите два в тяхното развитие. Така че в това видео, което просто така ми дойде, исках да кажа, че разцъквайки си това PC, виждате колко програми имам, все още съм на мнение, че PC-то превъзхожда по много показатели маковските компютри. Да, по-обемисто е. Да, Mac мога да си го сложа в чантата, Mac Mini визиран. Да, M2 процесор е страхотен. Да, тих е. Да, имам водно охлаждане и то бучи. Но общото усещане, общата продуктивност на PC-то, възможностите на софтуера, който е доста по-лесно конфигуруем и намираем, независимо какъв компютър имате, знаете, Windows 11 се лъже лесно, т.е. може да намерите версия за абсолютно всичко, е много по-добър вариант все още от колкото Mac от гледна точка на това какво и как конфигурирате. И графичната среда се развива, и възможностите за wireless персонализация и за wireless устройства стават все по-добри и по-добри, включително за wireless принтери, скенери и така нататък, какъвто е и случая при мен. Разбира се, може да ползвате миксирано и обикновени дисплей с тъчскрин, както е тук. И това работи много по-добре, плюс графичен таблет, който съм включил на VAIC. И това работи по-добре и по-интегрирано, отколкото при Mac, съжалявам да го кажа, но това е моята равносметка. Така че, ако си говорим за Windows през 2024, да, смятам наистина, че този софтуер догонва маковете, все повече и повече се доближава до техните възможности. А това, което хардуера на PC-то предлага, възможността за конфигурация и за това, че само на небето е тавана да преконфигурирате една кутия и вътре да сложите каквото искате, това Mac-а никога няма да го постигне. Аз съм също Mac потребител, но уважаеми Mac потребители, това, което го има в PC-тата като тази конфигуративност, никога няма да бъде постигнато от Mac и това е моето заключение от това видео. Все още PC-то дава много по-голяма свобода на това творчески да направим една машина и визуално, и хардуерно, за разлика от Mac, който въпреки всичките му бонуси си е една машинка, която като външен вид и като софтуер не е мръднала от години. А пък това, скъпи ми хора, според мен губи чара на това да обичаш компютрите, да развиваш компютри, което всъщност ме потикна едно време да започне и канала. Надявам се и това кратко видео да ви е харесало. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте. Станахме почти 600 сабскрайбъра. Малко стана до нова година. Интересно ми е да видим какво ще стане. Чао от мен и до следващия път.